Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването БГ Маршрути. Ще ви покажем интересни места, духовни ценности, исторически данни. Ще разговаряме и с интересни хора. Здравейте, казвам се Нели Кадиева и съм изпълнителен директор на местна инициативна група Елхово Болярово. Местната инициативна група работи вече 11 години. Идеята на това сдружение е да се подпомогне развитието на територията на местните общности и чрез финансиране по програмата за развитие на селските райони да се подпомогне развитието и постигането на удовлетворяването на тези потребности на нашата територия. Работим активно. Надявам се, че се вижда резултата. Тези, които са идвали в град Елхово, например, преди 10 години и сега идват отново, съм сигурна, че виждат доста значителна положителна промяна в самия град. От друга страна, подпомагаме и развитието на бизнеса, както в сферата на селското стопанство, така и на неземеделските дейности. Да се развият малки производства на територията, да се осигурят услуги, които са липсвали или пък са потребни много на хората от нашата територия. Най-важната оценка е оценката на хората. За сега имаме обратна положителна връзка, надявам се така да продължим. В тая посока мислим и работим, надявам се да сме успешни, надявам се да помагаме, на линия сме и можем да го правим. Ако ние сме достатъчно умни и работим заедно, можем заедно да решим какво точно искаме да се случва на територията, да определим как да се случи. Разчитам на активна позиция от страна на жителите, на хората, на бизнеса. Да пожелая да сме здрави. Много се надявам тази криза, тези ограничения, тези загубени животи скоро да се свърши това и да сме здрави. Здравейте, казвам се Георги Илиев. Фирмата е бивше държавно предприятие. След приватизацията минахме изцяло на зърнопроизводство, отглеждане на зърни култури. Видовите култури са стандартни тип пшеница и ечемик, слънчоглед, рапица и кориандър. Земята се движи 27-28, понякога стига и 30 000 декара. Пръсната е на много места. Разполагаме с необходимата техника, разполагаме и с нужния капацитет от хора. Миналата година реколта беше ужасна и може би не само при нас. Голямата суша унищожи почти всичко. В сравнение с по-миналата година, 2019, получихме 2-3 пъти по-ниски добиви. Тая година е по-добра. Началник база съм, от 11-12 години съм тука. Занимавам се с приемането на зърното и после с продажбата на зърното. Шефът е най-добрият шеф. Субсидиите първите години, когато влязахме още в Европейския съюз, субсидиите се плащаха еднократно. Още през януари месец цялата сума идваше. Сега почват от декември, януари, февруари, пролетта, че стигат и до преди жътва. Сумите са малки. Кмета, разбираме се много добре, отзовава се за всичко и често идва и при нас. Кмета, що на четвърти мандат, значи хората го харесват и добър. И пожелавам на нашите работници, служители, първо дано да се опазят от пандемията, да нямаме повече заболявания, да изкараме успешно годината и да дочакаме някой следващата по-така плодородна, по-високодобивна, за да може да се отрази и на тях.
Аз съм ей толкова голяма, защото всеки ден ям от млякото на дядо. Аз се казвам Даяна Димитрова Белоберова. Здравейте, казвам се Димчо Стойков, земеделски производител съм. Занимавам се основно с растениевъдство, отглеждането на зърнено-житни технически култури. Това включва пшеница, ячмен, крапица, слънчоглед. В момента се намираме на едно поле засято с рапица. Това е опитно поле, много хибриди са сети тук. Рапицата в момента се намира на четвърти лист, добре гарнирана е като гъстота на посева. Есените дъждове дойдоха късно и тя поникна по-късно и затова е в тази, бих казал, малка фенофаза за момента, но няма повреди от неприятели, напръскана е с противожитен хербицид. В края на ноември тя обикновено спира нейната вегетация и нейното развитие поради ниските температури вече, които идват, нормално е края на средата на ноември. Сега тя трябваше да бъде 6-7 лист. Била е през годините, които, нали, имам опит, е също и на 8 лист. Дори съм имал практики да я стопирвам с специални препарати, за да се насочи вегетацията към междувъзлията и кореновата система. Земята в нашия регион като цяло е плодородна. Сега има и лоши места, където, нали, стават локви, но това е... Това навсякъде го има. Земята е подходяща за отглеждането на тази култура и климатът също е подходящ, защото той е един от най-топлите за страната. Значи в Северна България тя много често посевите от рапица са компрометирани именно заради презимуването и тя измръзва и изтегля се, защото там земите са по-сурови. Ние не използваме българска семена. Ами има лицензирани фирми, които се занимават с изкупуване на зърнена продукция. Там се реализираме, което оженим. Тези фирми са български, ние директен достъп до борси нямаме в Европа. Тези фирми, които ни изкупуват рапицата, те вече се занимават и с преработка, и с износ. Назад във времето, като се върна, мога да кажа много за земеделието, защото въпреки крехката си възраст, съм бил много години свързан с този отрасъл. Аз съм второ поколение земеделец след баща си. Той е агроном по професия. В момента се намираме в землището на село Малиново, точно до река Мочурица, която минава край една голяма част от нашите обработваеми земи. Земеделието в България, само искам да вметна, че преди 1 януари 2007 година беше един изключително труден и рисков отрасъл и неблагодарен. Не, че сега е лесно, просто субсидирането, което дойде след приемането на България в Европейския съюз, разви много българското земеделие, разви машинно-тракторния парк, разви, дойдоха програми, които ангажираха, нали, модернизацията на стопанствата, Европа насърчи ангажираността, преработката, дойдоха програми, които насърчаваха младите хора да се занимават с земеделие. Аз имам такава програма, я млад фермер, изпълних си я. Не е било лесно, защото всяки правила, всеки един програм и период, това е едно ново начало за нас. Но ако искаш да оцелееш и да се развиваш, трябва да се адаптираш. Ни, нямаш никакъв друг избор. Спазват се директиви, правила и норми, които са спуснати от Европейския съюз, които Европейския съюз вменява на нашите управляващи, така да кажа, земеделието, министър на земеделие, Държавен фонд земеделие. И ние ги спазваме, защото такъв е реда. Имаме наети хора, работници. Аз нося отговорност за тях. Кадровият дефицит, който съществува в момента, не само в стража, но и в държавата, аз нямам такива проблеми. Стопанството е разделено 50% заето с зърнени култури, есенно зърнени култури и другата 50% е с технически и маслодайни култури. Той такъв е си доброт. Ако говорим за рапица и за слънчоглед, с течение на годините и времето се доказа, че от опита през годините, които съм добил, западните селекции са по-надежни и по-високо, с по-висок добивен потенциал и с по-висока защита за
на болести, като синя китка има. Той си идва в рота, не е много разнообразен и има болести, особено в рапица слънчоглед. Вече се наблюдава склеротиния, алтернария, фома. И вече говоря и за склеротинията, искам да кажа, че тя вече е в почвата, защото тези култури се редуват през година. Аз и баща ми се обследваме нашите блокови и по този начин, когато се наблюдават често, след всеки, даже след всяка рязка промяна на времето, било студ, било дъжд, слънце, нали, това са климатични условия, които провокират много развитието на патогените. И така обследваме ги и наблюдаваме за плевели, на приятели, болести и водим адекватна борба с тях. По отношение на базата сме абсолютно подсигурени, имаме много голяма вместимост за зърнени култури, за технически. Тя отговаря, да, за които са въведени, които трябва да се спазват. По отношение на техниката, ние сме обезпечени с трактори, нали. В момента аз мисля, че върви едно модернизиране, което пак е спуснато от Европа и изпълнено от нашите управляващи органи, което модернизиране върви към прецизност, към опазване на околната среда и към иновациите. Това е засегнато в новата мярка 4.1, която, нали, залегнала в този програмен период. Без европейска помощ нашата държава трудно би се справила с такова масово модернизиране и те са едни и същи за всички, но просто има много големи вече в България крупни производители, които взимат една много голяма част от този бюджет. За малките остава, но един производител с 1000 декара, той не може да бъде конкурентен на тези големи. Техниката там е друга, мащабите са други. И имам предвид, че субсидиите, които се дават на по-малки производители, не говоря за декари, трябва да се въведе някакъв таван на тези субсидии. Действително малък брой земеделски производители взимат една много голяма част от субсидиите. По тази причина се наблюдава и масово обезлюдяване на села, защото в едно село единствено основният поминък винаги е бил земеделието. Нали? Не само за нашия регион, но тя земята са вече са окрупни, големи арендатори с големи машини и малко хора. Човешкият фактор намалява, там се създава и безработица. Сега даже и навлязаха и нови американски технологии. Земеделието от конвенционално се превърна в консервационно. Това минимизира човешкият фактор и в тази насока ще има и все по-голяма безработица по селата. Тя съм сравнително млада момче, на 33 години съм. Естествено, че бих дал призив да няма емиграция, никой не иска обезлюдяване. Не можеш да се винят също така и младите хора, защо са напуснали, а и не само тях. Защото никой не напуска България от хубости, кавички. Все пак не само земеделието, и други, в други области работата изисква постоянство, воля, труд. Земеделието, да ви кажа, че не винаги е благодарна работа. Имало е години, когато добивите са били катастрофално ниски. Тази година добивите са стабилни, бих казал, много високи. То трябва да се компенсира именно логичните загуби, така че все пак природата и има някакъв баланс. Аз действително обичам природата и земята, едно, че такава ми е работата. Аз и обичам и работата, нали? Искам да кажа, че също много обичам земята, нашата българска земя и природата, защото България е красива страна. Почвата, да ви кажа, че тя мирише в кавички на надежда. И трябва да пазим ценностите си и наистина трябва да се пазим земята, защото тя не е хранила, спасявала през годините и може би и за бъдеще този отрасъл ще ни изведе от тази неприятна обстановка, в която се намираме в момента. Аз за господин Киров като кмет мога да кажа само хубави неща и не само аз. Той помага както на мен, така и на всички останали, като кмет. Облагороди града, направиха се много улици, искам само да метна, то се и вижда, нали, който живее тук строжа, знае. Господин Кюров е едно от много, той имаше много приоритети, когато беше кандидат кмет първия път, но едно от тях и първото беше, че да се справи с тази полска престъпност, в кавички да я нарека, която действаше тук в Стража. Тук в Стража имаше много проблеми, много набези по земеделски площи, много земеделски производители и кооперации бяха потърпевши тук, защото една етническа група тук в Стража не спазваше абсолютно никакви правила. Когато господин Киров стана кмет, той този въпрос го реши кардинално. Това беше първото му обещание,
първият му приоритет като кмет. Заделиха се пари от бюджета, затегна се финансовата дисциплина. Не е лесно да си кмет, нали, на Стражи. Той не е кмет на Несебър. Това е, нали, бедна община с ограничен бюджет, но въпреки това, мога да кажа, че се справя изключително добре. Ние не сме нищо повече от другите хора, които работят в страната. Просто нашия работен процес изисква, ние се съобразяваме с времето и много често на празнични дни сме работили, въпреки че е било събота и неделя, защото времето напритиска и бързаме. Сега често сме турили вечер, когато е много замръзнало, след 12 вечерта, защото иначе машините няма как да влязат. Имам си патриотична насоченост и се обичам държавата, родното място. Доволен съм и на това, което имам, и това, което работя. Единствено се моля само да сме здрави, да бъдем по-смирени, да не обръщаме внимание на дребните неща. Трябва да и да благодарим малко или много на нашата природа, на земята, за това, че ни дава хляб. Намираме се в село Еричек, в община Стралджа, област Ямбол. Селото е именувано на името на Константин Еричек, прекрасен на 1936 година с указ на Министерски съвет. До тогава се е казал Арнаут Кьой. В най-добрите си години селото е наброявало 3200 човека, това е 1956 година. За съжаление, демографския срив ни подмина и нас и към момента сме 320 човека. За съжаление, по-голямата част от населението е застаряващо, но за радост все още има и млади хора в населеното място. Една част намират препитание в близкият град Ямбол, работят в фирма за производство на кабелни инсталации. Друга част работи в кариера, находяща се в село Еричеково, кариера за добив на инертни материали. Над 20 човека намират препитание в сектора земеделие. Работят при земеделските производители, като една немалка част работи и при госпожа Стоева. Освен на земеделски земи, има и лозови масиви, които изискват доста работна ръка. Тя се е заела с това трудно дело, именно с най-тежкия сектор лозарство, защото повечето труд там, както знаем, е ръчен, като започнем от резидба, подвързване, колотучене, бритба, всичко това се извършва ръчно и изисква много работна ръка. Затова адмирации към Росица Стоева. Занимаваме се с земеделие от близо 20 години. Започнали сме през 2000-та година и закупихме 2 декара лозя. В момент постепенно увеличавахме лозарското си стопанство и в момента обработваме 300 декара лозя, от които 180 декара са новозасадени на четвърта година, лозови масиви. Останалите са засадени още от бившото ТКЗС. Това са сортовете Мерло и Каберне. Новозасадените масиви са с сортовете Совиньон Блан, Шардоне, Колумбар, Пиногри и Пиногриджо. Преди да започнем да засаждаме, ние даваме почвани проби, така да ги кажем, за анализ, и след като излезат тия проби, тогава се взема решение от агрономите точно какъв клон да засадим от сорта, който ние сме решили. 3 години вече ние от нашите собствени масиви даваме грозде в Винпром Разград, а отначало виното го продавахме на коледния базар в град Ямбол. В момента имаме едно малко магазинче в град Ямбол и там го реализираме. Смятаме да изненадаме нашите клиенти и в бъдеще вече да имаме и в стъклени бутилки. Трябва да бъдем по-добри българите, да се уважаваме и да се помагаме един друг. Господа управляващи, помислете за нас, гроздопроизводителите, защото чрез нас ние ще успеем да дадем още работа на все още останалите млади хора в това село и ще успеем да ги задържим. Искам да кажа на здраве на всички. Тези сектори, които изискват такава по-голяма заетост и ръчен труд, като лозарството, като животновътството, трябва да бъдат по-добре субсидирани. Това е мое мнение. Всички жители на селото, всички речековци, където и да се намират по света, им пожелавам весели коледни, новогодишни здрави, да бъдат здрави, да не забравят корените си. Thank you.